Днес бяхте удостоен със званието почетен гражданин на Шумен. Чувствате ли се сега пророк на собствената си улица в разрез с поговорката, че никой не е пророк на собствената си улица? Не, аз съм стреснат, трогнат, очарован. Първо, изненада е за мен, защото какво значи почетен граждан? Това значи, че гражданите те почитат. Да, ама аз нямам самочувствието, че до този момент съм почитал по този начин гражданите на Шумен. Аз имам задължение към тях. А позицията ми е била винаги театъра да се диктува от хората, които го искат или не искат. И колкото повече го искат, това за мен е голямото удоволствие и заслуга. Как ви завари тази сутрин веста, че Общинския съвет ви удостоява с това най-високо звание? С много телефони бях в банята и си намокрих GSM-ите, нали? И ето, закъснях, дори дойда в театъра. Ето, пак звъни някой. Сега, след като и двата ви телефона са намокрени, да не се появи слуха, че Илия Раев, откакто е почетен гражданин, вече не вдига телефоните си? А, не, работят, слава Богу, защото са доста старички. А как успявате да бъдете така естествен и ироничен и усмивката да не слиза от лицето ви, въпреки успехите и въпреки славата, които ви съпътстват? Не мога да отговоря на този въпрос. Аз просто съм си такъв. Нали? И винаги трябва да приемаме нещата с усмивка в най-сложните ситуации. Тази година отбелязахте 50 годишен творчески юбилей. Това ли е годината, в която се чувствате най-разбран и най-оценен от обществото в Шумен? Ами сигурно има възраст, в която човек се чувства по-опитен. Да не казвам думата мъдър, защото сигурно мъдростта се върви до края на живота и не знаем и докъде може да стигне с тази мъдрост и в тая мъдрост. Но това да се завърнеш в бащината къща, след като си събрал опит 45 години и вече 5 години да съм в Шумен, това е един цикъл много добър и полезен, сигурно и за града ми, в който съм роден и който винаги съм обичал, макар че преди това 50 години не бях живял в него. Доколко театралната ви съдба е свързана емоционално с Шумен, вашия роден град, и доколко е разколебана пък между столицата и Шумен? Ако започнем с втората част, в никой случай не е разколебана от столицата. В Шумен се чувствам сега много добре. Състава театъра ми, екипа ми и технически, и художествен е на високо ниво. Това се отбелязва на нашите пресконференции по повод премиери. Всеки идващ режисьор е изненадан. Да не давам примери, но в сравнение с най-големите театри в страната, Софийски театри, където те казват, че не виждат там такава атмосфера, творческа от страна на всички служби и екипи в театъра. А на първата част на въпроса, какво ми е дал Шумен, еми че най-скъпото ми е дал, от 8 класа запалих за театър, казах, че само това ще следвам, ако не ме приемат, ще стана сценичен работник, но ще живее в театъра. Е, сечение на обстоятелства така се сложиха, та ме приеха още първата година след казармата и така до ден днешен театър, театър и театър. И както казва Чехов в Чайка, например, героя Сорин, между другото бях взел преди 5-6 години наградата Икар за тази роля, той казва: човек без театър не може. В най-широкия смисъл на тази дума. Кои са пък театралните инициативи, които са най-важни за вас в миналото и днес, и кои са тези, които пък искате да осъществите в бъдеще? Ами в повечето си години съм бил само актьор. И актьорът е много зависим от театъра, в който работи, от режисурата специално, която ти разпределя. Имало е моменти на изчакване. Театъра е същевременно и голямо търпение да издържиш, изчаквайки своя миг, и тогава да се появиш на върха на вълната, защото после вълната се обръща и обратно после. Така че никога не съм се тревожил за това, имайки това съзнание. Какво пък бихте пожелали на себе си, на колегите театрали на днешния световен ден на театъра? Ами, на първо място, класическото здраве, разбира се. Вече от театрална гледна точка много енергия в работата, много хъс. И да се обогатяват също мисловно чрез четени. Но, освен това, и доброта, и да не забравя думичката, че театър е и търпение.
и да бъдат и повече мотивирани. Разбира се, в това сегашно време мотивировката няма да дойде с увеличаване двойно на заплатите, но мотивировката ще дойде, ако имаш ти това съзнание, че в крайна сметка оптимизма ще те доведе до нещо по-добро след известно време, ако ти съвестно работиш и се отдаваш само на това. А вие вярвате ли в това по-добро бъдеще на културата, на изкуството и на театъра в България, в частност? Да, никога няма културата да загине, а театъра на последно място би загинал. В никакъв случай хората имат нужда, виждате спадови, след 90-та година имаше едно оттегляне, след това на ново създаване. Сега публиката ни диктува малко по-друг вкус, искат повече да гледат тия хора, които са по-популярни, а те не са толкова стойностни, някои от тях, но са популярни от налагането чрез екрана, и то телевизионния предимно, но има и такива, пък, които и заслужават, и този стремеж на младите да не бъде единствено, обаче, защото те могат да направят големи роли и тук, и от тук да тръгнат също нагоре. Аз едно време съм тръгнал по разпределение от Хацковския театър, например, и после София. Разбира се, не бива и в извън столицата да се задържат на едно и също място, защото публиката е по-малко в тия наши градове, от този ранг градове, и един актьор също би умръзнал, както в София за 10 години също в един театър един актьор умръзва.